Учредителна конференция в София проведе новата политическа партия Алианс за права и свободи. На събранието присъства и Ахмед Доган. Събранието откри народния представител Танер Али. За мен е огромна чест и привилегия да открия учредителното събрание. За мен е чест и привилегия да бъда тук, заедно с всички вас. Защото вярвам, че това е исторически момент. Не е само партията, за нас по-отделно, за общността ни, но и за страната ни, за бъдещето на България. Вярвам, че всички осъзнаваме важността на този момент и затова е обяснимо вълнението, което изпитвам. Процесът от 3 юли 2024 година е сред факторите, довели до историческото решение да отговорим на предизвикателствата на времето и твърдо да заявим, че създаваме нова партия на основата на ценностите, които бяха основополагащи за господин Ахмед Доган, когато създаваше Движение за права и свободи. За всички нас е чест да сме днес тук, заедно с доктор Ахмед Доган, председателя на ДПС, философа, политика, държавника, човека. Да сме заедно с него означава много. Означава, че сме приели целият процес като училище за уроци. Човешки, житейски, политически, държавнически. Но и още нещо, че не сме предали идеите, че сме били заедно заради идеите, идеалите, идеологията и мисията на ДПС. Че можем да се погледнем в очите открито, защото не сме предатели. Имаме желанието, амбицията и волята да надградим и да продължим напред с визия за утвърждаване и гарантиране правата и свободите, равноправието на всички български граждани, защитата на човешкото достоинство за мирно и проспериращо бъдеще на нашата родина, защита на мира в страната, региона, Европа и света. Днес сме тук, за да извървим поредните стъпки от създаването на партия Алианс за права и свободи АПС. След като се сформира инициативен комитет, приехме учредителна декларация, публикувахме в национален ежедневник и се откри подписка за създаване на партия и сега в определени от закона 3-месечен срок провеждаме учредително събрание за създаване на партията. Уважаеми учредители, по предложение на инициативния комитет, сформиран с решение от 11 септември 2025 година и за по-деловото протичане на събранието, за председател и водещ на учредителното събрание предлагам колегата Севим Али, а за секретар протоколисти предлагам колегите Хюлия Мустафа и Диана Панайотова. Имате ли други предложения? Няма, не виждам. Тези, които са съгласни с направеното предложение, моля да гласуват с вдигане на ръка. Който е за? Единодушно, против? Няма. Въздържали се? Няма. Водещият и секретар протоколчиците са избрани с единодушие. Сега ми позволете да благодаря. Благодаря на всеки един от вас по-отделно за всичко, което направихте и правите. За споделеността, за взаимността благодаря.
Всички ние обаче благодарим от сърце на господин Ахмед Доган. Благодарим, че ви има, господин Доган, че сме заедно. Вие сте гарант, че идеологията, ценностите, човешкото достоинство, отговорността, духовността, мечтите, полетът на мисълта, виждането и провиждането, разбирането, създаването, градежът не са просто думи. Те са нашият общ път.